Seite nochmals rauf. Това може би е малко непозната за нея позиция. Но Хансдотер знае, че при отсъствието на Микаела Шифрин, тя е най-добрата слаломистка в световната купа и трябва да се възползва, за да спечели още някоя и друга победа. Деветстотни запазва аванса си от първата междинна контрола. Ще бъде много близо до времето на Холденер. Швейцарката допусна тук някои дребни неточности. Ако Хансдотер ги избегне, ще спечели нещо състезание и ми се струва, че се случва точно така. Хансдотер с изключително добро преминаване през тези важни врати. Това трябва да бъде победа за Хансдотер. Точно така. 700-ни аванс, но достатъчни за Фрида Хансдотер за нейната първа победа през тази зима и общо трета в кариерата. Последен старт за 2015 година и Фрида Хансдотер ще празнува сякаш най-шумно от всички по време на новогодишните празници. Холденер и тя изглежда щастлива. Втора, но това е подиум за нея от доста отдавна. Тя не се беше качвала на подиума. И Петра Влохова, поредно потвърждение за нейния талант с трето място в днешното състезание. Но стана дума и по-рано днес. Въпрос на време е при отсъствието на Шифрин Фрида Хансдотер да спечели своята първа победа за сезона. Направи го тук в Линц и може би я очакват още доста победи. Горките австрийци отново. Горките австрийци отново са четвърто място.